Когато посетиш село Борово, ще се озовеш в едно от най-красивите кътчета на Западните Родопи. Сгушено сред Родопите, в област Пловдив, селото ще те впечатли със своята тишина, чист въздух и живописни гледки. Името на селото не е случайно. То произлиза от бора, едно от характерните дървета в Родопите. Преди години местността е била обгърната от гъсти борови гори, които оставят своя отпечатък и в името на Борово. Докато се разхождаш из селото, ще научиш, че в миналото тук са живели предимно помаци. По-късно много от тях се изселват в Турция и продават имотите си. Ако се изкачиш до най-високата точка на селото, ще стигнеш до параклиса Възнесение Господне. Построен през 2006 година, изцяло с доброволния труд и средства на местните жители, той е само на около 15 минути пеша от центъра на Борово. От тук пред теб ще се разкрие невероятна панорама към Родопите и околността. Идеално място за почивка, разходка или пикник. Историята на Борово е много по-древна, отколкото изглежда на пръв поглед. Археологически находки показват, че по тези земи е имало население още в периода 4-5 век преди Христа. Трудно можеш да предположиш, че историята на това място започва преди близо 1000 години. Първите писмени сведения за селото, като българско селище, са в документи от 11 и 16 век. Името на селото е записано още през 1083 година в устава на Бачковския манастир. Днес Борово е място, където можеш да се докоснеш едновременно до богатата история на Родопите, до духовността на Кръстова гора и до красотата на една от най-живописните планини в България.